Останете до края на това видео, за да разберете как може и вие да го използвате. Нека се прехвърлим към първия пример и да видим нагледно как се случват изчисленията. Ще използваме модела на Бенджамин Греъм. Виждате формулата, по която се случва магията. Тук имаме само 3 полета в жълто. Първото е за очакванията ни за растеж през следващите 5 години. След това имаме настоящия yield по AAA бондове и за финал трябва да добавим марж сигурност. Изчисленията се извършват автоматично и получавам приемлива цена за покупка минус $45. Моделът на Греъм е подходящ за стабилни компании, които имат положително PE и EPS за разлика от 3M. Затова няма да получим добър ориентир каква е справедливата им цена по този модел. Това е само първият метод за оценка. Както вече знаете, имаме общо 6, защото всеки модел има различна формула за изчисляване. Ако имате интерес, ще направя видео, в което ще ви покажа откъде да вземем всички параметри,